Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. Днес започвам една нова поредица, която се надявам да ви хареса и да ви бъде интересна. В нея ще ви съобщавам кои ще са най-интересните и най-очаквани филми през годината, така че ако такъв тип видеа ви харесват и по-конкретно ако това видео получи достатъчно гледания, ще продължа с тази класация и занапред. Това е първият епизод, така че днес ще ви кажа кои филми да очакваме през февруари. Преди да започнем обаче искам само да вметна, че преводът на български на някои от заглавията на филмите може да бъде неправилен или неточен. Затова ако знаете точния превод на някои от филмите, можете да ме поправите долу в коментарите. Извинявам се предварително. А сега нека да започваме. Пожелавам ви приятно гледане! Аргайл, супер шпионин, шпионска екшън комедия с очаквана премиера 2 февруари. Монахът и пистолетът, драма. Очаквана премиера 2 февруари. Силата на природата 2, трилър, мистерия. Очаквана премиера 8 февруари. Нито звук, ден първи, ужаси. Очаквана премиера 8 февруари. Всичко свършва с нас, романтичен. Очаквана премиера 9 февруари. Лиза Франкенштайн, комедия ужаси. Очаквана премиера 9 февруари. Мармалад, романтичен трилър. Очаквана премиера 9 февруари. Боб Марли, една любов, биографичен драма. Очаквана премиера 14 февруари. Мадам Уеб, фентази. Очаквана премиера 14 февруари. Светлините угасват, екшън, трилър. Очаквана премиера 16 февруари. Рогуни куклите, комедия. Очаквана премиера 23 февруари. Обикновени ангели, драма. Очаквана премиера 23 февруари. Надявам се днешното видео да ви е било интересно и полезно. И ако е така и искате да продължа с тази поредица, лайк бутонът и коментарите отдолу под видеото ще ми покажат, че е така. Ако искате да се присъедините към един малък канал, който се опитва да пробие, можете да го направите като се абонирате за мен с камбанка, за което ще ви бъда много благодарен. Ако пък случайно искате да допринесете за развитието на канала, можете да го направите като станете членове, като по този начин аз ще мога да инвестирам по-голяма сума пари в канала, за да мога да ви предлагам едно по-добро и по-качествено съдържание в бъдеще. Не забравяйте да ми напишете долу в коментарите кой филм очаквате с най-голямо нетърпение, ще се радвам да разбера. Това беше всичко за днес, скъпи приятели, бъдете живи и здрави и до скоро!